Включваме се с нещо много важно. Какво ще правим? Татуси. Тази дупка да не ви прави впечатление, ще я оправим. Предполагам, че вече сме го казвали, но още като разбрах, че съм бременна, много искахме да си направим татуси с отпечатъците пръстовите на децата, докато са мънички. Та идеята ни беше единия палец на едната и другия палец на другата да са така един до друг и един вид да правят сърчице. И с нощи им взехме отпечатъците и всъщност мисля, че се получи. Предстои да ги дадем на татуиста и той ще ги събере в едно сърчице и ще ги направи. И понеже, нали, предполагам, че знаете, че ги гледаме сами малките, първо Деско ще отида на татуиста, аз ще ги гледам, след това той ще дойде да ги гледа и аз ще отида. И така, татусът мислим да е ето тук някъде, като идеята ни е да е близо до сърцето. Мислехме да е над сърцето, под сърцето, но на мен не ми харесва тези места да си правя татуировки. Пък и са ми много по-късни. Аз искам да си е нещо скритичко така за мен си. И ето тук много ми хареса. Нещата, с които направихме отпечатъци, ги взех от Shein. Може там да видите, има такива за ръчички направо на бебенца. Ние им направихме на ръчичките, но основно го взех заради именно тази идея. И сега Деско отива. Предаваме щафетата. И успех. Мерси. Дано да ми се получат татусите, че не ще бъдем много разочарован. И да, косата ми е отново голяма за пострижка, но няма да я постригам, поне ще си пускам дълга коса. Не, няма. Да. Не, няма. Вече е решено. Дълга коса ще си пускам, така лукова глава. Сигурно няма да ми ходи, ама... Ще търси нова жена. Да, сигурно вече ще си пусна. Ще пусна някакъв тъп тикток и решиш... Не, не ви говорите с неща на видео. Ще си пусна така лукова глава, понеже искам да правя просто нещо различно и като цяло не ми пука. Коса е. Ако не ми хареса, ще се пострига. И готово. Това е. Не е нищо особено. Добре, време да се обличам и да заминам, че ще закъсня иначе. До после. Така, татуирах се. Татус е готов. Към едно малко сърчице с отпечатъците на Дея и Ния. И съм доволен. Нямаше как да снимам вътре в самото тату студио, понеже доста бързахме. Понеже трябваше да се направи моят татус. Затова сега отида да гледам децата и Габи да дойде да се направи нейния татус. Пък времето не е ограничено и трябваше много по-бързо да се случат нещата. Но след малко като спра, като се кача горе и ще ви покажа какво се е получило като крайен резултат. Бърз апдейт. Аз съм пред татуиста. Деско си направи татуса, но аз няма да си правя татус. Не мога да повярвам колко съм завеяна на моменти и как за някакви толкова маловажни неща се сещам, а за толкова важно нещо ще да забравя. Отменила съм се всички лазерни процедури, които, понеже ходя на лазерна епилация, и сумати и други неща, които такива женски. Искам да си направя микроблейдинг и това не си правя просто защото кърмя. И съм хукнала сега, докато кърмя да си правя татус. И изобщо не ми напрезакало. Добре, че беше татуиста. Буквално преди да седна да ми прави татуса и ме пита, кърмиш ли ги? Забравихме да го уточним това и аз съм майко, да. Много съм зле. Добре, че беше той да ме подсети. Най-вероятно ще да забравя, най-вероятно ще да ги кърмя или ще да ми щаркне в последния момент и в най-добрия вариант просто щях да спра да ги кърмя, което е тотална глупост. Но важното е, че предотвратихме всичко. Не съм си направила татуса, ще го направя след като спра да кърмя. И така, сега се прибирам и ще ви покажем татуса на Деско. Глупава работа. Добре, сега да видим какво се е получило реално от самия татус. Сега, да разкъсаме фолиото. Малък татус, не е нещо фрапантно, но все пак ми е интересно. Хубавото, че да го мажа, ще ползвам бепантена на децата. Те ще ми услужат най-учтиво и възпитано. Така че няма да ходя да купувам бепантен, но ще си взема антибактериален сапун, понеже трябва и... Вау! Малко е, не е нещо голямо, но пък за мен е сантиментално и е доста важно. Като идеята да бъде там на бицепса е, че когато ги прегръщаме, по този начин някак ще се допира до тях и отделно самият татус е доста близко до сърцето. Това не беше идеята да бъде точно там татуса,
Кофто е, че почнало да са бели. Кофто, че Габи ще почака няколко месеца, па може и година до нейния татус. Габче, нацупена ли си? Тъжна ли си? Тъпо е на момичето, но... Какво да правиш? Аз имам татус, че тя няма. Не знам. Деца, вижте какви неща правя, а майка ви какви неща не прави за вас. Гледай, гледай. Гледай и се радвай. Или завиждай. А кой храни децата? Да ти кажеш ли кой не го прави? Ти. Бе, аз ги храня, какво се правиш? С кой ги храниш? С бутилка, с кой ги храня? Кога бе? Кога? Всяка вечер. То така. Аз ще си направя татус. Давай. Между другото, аз също обясних къде трябва да е татуса и защо е там. Така? Да. И нещо, което пропусна е, че с реалните им размери, т.е. на реалните им пръщчета и като ми пуснат ръчичките, ще виждат колко малки са били. Много сладко. И аз ще видим кога ще се направя. След година. Колко време се очаква още да кърмиш? Не знам. Може преждевременно да се спре, може до последно, не знам, зависи. До 4 годишна възраст. Да, като е до споржове. Едната госпожица не е в най-доброто си настроение. Какво искаш? Наспана си, нахранена си, какво има? Кажи каква е драмата. Ето си една играчка. Хайде. Между другото, ето тези играчки, които се движат и издават звуци, са просто геймчейнджър. Сега ще ви покажа. Обожавам. Доскоро гледах тук децата на дивана качени, но вече почват много да се въртят, да бягат наляво надясно, не да бягат, да като часовникови стрелки се въртят, обръщат се, бягат ми от погледа, от мястото, на което съм ги сложила и се притеснявам. Виждам, че им е тясничко на дивана, опитват се да пълзят. Много са далеч още от пълзене, но все пак се опитват. И ми казаха, че е по-полезно да стоят на твърда повърхност, а не на мека. И сега съм решила да ги смъквам на земята близко време. Но се притеснявам, че земята тегли и се притеснявам съответно да ни настинат. Това, до което стигнах като решение, просто да взема едни пъзели, които са едни големи меки пъзели, има ги в детските магазини, в Джамбо и така нататък, в Шин, в Тему, може да ги откриете. Сега ще не ради от тях и ще взема детско килинче, което е термокилинче и ще сложа него върху тях, така че да има така едно толкова разстояние и изолация от земята. Мама ми предлагаше да ги слагам върху надуваем дюше, ако евентуално не се завъртят и паднат по неде от ниско, но не ми се струва релевантна тази идея. Също ми предлага да сложа под тяхното килимче електрическо одеяло, пак не ми харесва и в крайна сметка мисля, че този вариант е най-добрия. Съвсем скоро предстои да взема тези пъзели, също аз си поръчах такива от Тему. Сега ще видя дали се случва, защото имам пратка от Тему, която не съм отворила. И... Мале, този телевизор, дали го чувате постоянно? Съжалявам за телевизора. Поръчала съм тези неща от Тему, ще видя дали са дошли. И предстои да поръчам и килимче и вече най-вероятно ще ги смъквам на земята, защото просто тук не е опция. Това е към момента. След малко предстои да отидем до Миомакс, тъй като искаме да си купим хадли за вкъщи. Знаете, че имаме хадли такива както имате, всеки има в своя дом такива шарени. Една зелена, една червена, една лилава, една на раета, една на квадратчета и така нататък, но искам да имаме само бели. Нашата се засмяна вече и искам да си вземем един цвят. И не плаче, просто се мрънка. Тя така си комуникира. И възглавница за деско. И евентуално някакви декорации за вкъщи ще видя. И след това се прибираме вкъщи. И мачето е това. За задачите. И най-вероятно ще е това от влога, не съм сигурна. Не е само това от влога. Аз бях на фитнес до преди малко, сега се прибрах. Не можахме да ви снимаме нещата, които напазарихме, понеже децата не слушаха и просто беше абсолютно невъзможно хем да гледаме тях, хем да държим телефона, да говорим. Нямаше да се слушат нещата. Но за реванш ще ви покажа сега
какво си взех от MyProtein и какво Габи скупи от MyProtein. Така че ви очаква един лек анбоксинг. И отваряме. Първо, разбира се, протеина. Вкусът е шоколад и портокал. Обичам този вкус още от дете. Като цяло обичам портокал и шоколад от Черноморец, бомбоните. Като цяло обичам всичко на Черноморец. Дали ще бъде вафла, сладолет, пастичка или каквото да е. Самия вкус, брутален, уникален. Предполагам, че повечето хора са на моето мнение. Също така, нали, харесвам тези мерси, сушърт и така нататък, но това някак си дава тези носталгия, детското. Едно време какво е било. И отделно това си и българско. Нали? Още по-добре. Да. Чакай сега да продължим нататък с анбоксинга. Взех си една такава тениска. Сега ще ги разпъна да ви ги покажа. Само секунда. И тези гащички, които са много яки. И отдолу са с тази подплата. Ето е като цяло тениската. Материята е супер дишаща. Както се вижда, цялата е на дупки. Така че да не се потиш като слон. И ето ги вече самите гащи. Да. Навсякъде из къщи има книги. Понеже не сме направили още място, където да стоят книгите и са пръснати целия апартамент. На нощното шкафче има поне 3-4. В хола 1-2. Тук в кухнята също са му тази други книги. Между тази на Джордж Орел 1984. Силно препоръчвам. Много добра. Перфектна. И ето какво си купи Габи. Цяло екипче от долнище и горнище за зимата, което е сравнително дебеличко. Сега ще го разпъна да го видите и вие. И ето го самото екипче. Сравнително дебело е. Ето го и долнището. Много е готино. Има и така качулка. Като цяло е супер. И между другото Габи ще бъде бясна, понеже тя много мрази да отварям всякакъв тип пратки без нея, понеже обича да анбоксва всякакви неща, особено когато са пратки тип дрехи, като цяло всякакъв тип пратки обича да си ги анбоксва тя. И ще ми бъде бясна. Но аз живея за тези моменти. За тях съществувам. Да я гледам как са дразни сапени. Не знам, доставя ми някакво удоволствие. Такъв ми е езика на любовта. Да дразня човека до мене. Ма какво да се прави? Тя се ме избрала. Така че да се спасява, както си може тя. Хора, това ще е за днеска, понеже часа е 10:45. А те първо трябва да влизам да се къпя, да се оправям. Габи и тя. До нови срещи. Хайде. Чао.